клип. Аз съм Майман. И сега ще ви покажа как да си направите клип за не знам си какво. Но сега ще играем Heyday. Дано да ви хареса. Ще направя поредица на Heyday. И искам да ви харесвам, моля ви. Добре, и да започваме така. Ще видим с аптечката. Срещай. Уау. Добре. Не съм много силно. Кой искаш? Никой ще го дамари. А ти ко? Добре. Добре, хора, отваряме си и това. Това си правим. Така. О, чест. Ай, стига да е. Семнула е бъти. Добре. Чао. Така сега. О, камионче. Добре, хора. Сега ми трябва динамит. Така. Не съм много силен, но това може да бъде поредицата. Добре, хора, искам да ви хареса този клип. И ще покажа и клип как да си направите клип за телефон. Пълно ли ми? Не е добре, искам да ви хареса този клип. Хора, аз не знам какво правя сега тук. Така. Надявам се да ме чувате добре. Ако ви харесва, дайте лайк. Какво правя сега? Така. Какво издава вас? Така. Значи... И сега отключихме achievement. Окей. Браво на вас. Пускаме картичката и achievement. Благодаря ви. Добре. Още 17 XP и ставаме 7 левел. И знаете, че не започнах от първия клип, но сега разбрах как се прави клип за телефон и за това. Но да продължаваме. Така. Сега. Така, тук хляба. Така. Това кокошка, крава, прасе. Откъде я знам? Така. И хора, мисля това да бъде от този епизод. Чакайте. Мисля това да бъде от този епизод. Дано ви харесал и чао!